Здравейте! Вие сте с AI видеоурок. Ще разгледаме темата дъга от окръжност и централен ъгъл. Знаем, че всяка хорда разделя окръжността на две дъги. В случая дъгата АБ разделя окръжността на голяма и на малка дъга. Голямата дъга е АМБ, а малката дъга е АББ. Централен ъгъл наричаме този, чието връх е центърът на окръжността. Ако той го означим с алфа, другия ъгъл ще бъде 360 минус алфа. Централният ъгъл съответства на голямата и малката дъга АБ. Се наричат допълнително. На малката дъга съответстващият е ъгъл АОБ, а на голямата е ъгъл АОБ с черта отгоре. Градусна мярка наричам на дъга, от окръжност наричаме съответната и градусна мярка на централният и ъгъл. Трябва да запомним, че градусната мярка на цялата окръжност е 360 градуса. На чертежа АБ е диаметър. Ъгълът АОБ се нарича изправен и той е равен на 180 градуса. Равните дъги в една окръжност имат и равна градусна мярка. На равните централни ъгли съответстват равни дъги и обратно. Две окръжности са еднакви, ако имат равни радиуси. В окръжност диаметър е перпендикулярен на хорда тогава и само тогава, когато минава през средата на определена от хордата дъга.